Семките се накисват във вода за няколко часа, отсеждат се и се пасират с тахана, чеса на магданоза и сока от лимон. Сместа се овкусява с сол. Тиквичките се режат на тънко по дължина и се запичат на грил тиган за кратко. Доматите се режат на половинки. Върху лентите тиквички се слага от пастата, резен домат и се завиват ролца.